признай си, човек. Че не е толкова лоша, ама смисъл с изключение, че е малко куку. Малко куку. Добре, хора, мисля с това да е последната част на това ревю или какво там трябва да се води. Да, след като построиме къщата на дървото, ще правим survival, но първо ще направим такова. Първо ще си имаме готова къща. Да, и най-вероятно след като направя ревю и на готовата къща, най-вероятно ще се получи добре. Плюс това няма да стане толкова бързо къщичка, защото все пак двамата с Ранго сме на училище и сходни нива и Да, защо точно те трябваше да е входното ниво по човек и природа? Не, утре по математика. Ама и по човек и природа. По човекът и природа. Абе, къв човекът и природата е биология. Да, де. Ние понеже така сме си свикнали да му казваме човекът и природата и... Добре. Сега ще направя дарове за това нещо. И само да кажа, ние двамата с Ранго имаме четвърки. По-английски. С което не се гордеем много, ама... Макар че миналата година имах шестици. И аз така. По-английски, ама... Все пак. Ох, исках да му гръмна едно TNT на той, ама не. Ако гърмиш TNT, някъде при къщата, ще се убия. Че вчера 4 часа си трових нервите да строя всичко това. А нали знаеш, ела, погледни, тук ми беше най-трудно. Тук ли? Тук ми беше, оформянето на самото дърво беше най-мъчителната част. Това е много ме кефи, обаче. Това. Ма обаче тук един път се пребих, ама добре, че не бях на креатив. От тука и така паднах, ама обаче не баш тука. Такова, от тука така паднах. Да. Или май беше по-скоро от тука. Ще видя после на клипа. Ми беше най-трудно. Самото оформяне на дървото, защото другите неща не са чак толкова трудни. Самото оформяне на самото дърво е трудно. Защото в клипа не го заснемат и аз тук трябваше да импровизирам. Иначе добре се е получило. Да, за импровизация. Иначе първия път беше по-хубаво, докато един тапанар не реши да рестартне света и всичко отида в кофата. Не баш света. Защото ако беше рестартнал това сървъра, нищо нямаше да стане. Да, ама самия... човек, извинявай, ще те прекъсвам, ама тук не трябваше ли да има нещо? Не. Нищо не прави. Ако се чуеш тук, що е толкова гладко, защото ония човек не беше показал нищо в клипа за оформяне отзаде. Искаш ли ти пратя линка между другото? Кое? За клипа. Аз в момента го гледам. Окей. Между другото, ако нямаш какво да правиш, ела да щупиш скелетото. Трябва да сложа плугин между другото за Timber мода. Не, няма да слагаш плугин. Да. Не, няма да слагаш плугин, защото ще... Не знам какво ще ми. Защото трябва резет на лера.
Иначе ще накарам всичкото това да го направиш за 10 минути. Аха, за 10 минути. Дай ми поне няколко часа. Аз ще ти дам 4 часа. Не 3 изключения. Казах ти да чупиш скелето, ти не го направи. Това трябва ли го чупа? Да. Не са помежду другото, е тук още малко и почваме с листата. Което е доста мъчителна част. Упс. Окей. Помежду другото, Емо, искам някой път да направите влог с Сопола, а с Сокола БГ. Ухи. Ти още снимаш ли? Да. Ага. Скоро най-вероятно ще свърша и... Или утре, най-вероятно, или други ден ще кача клип, в който... Едва ли утре, защото... Всъщност може и утре, ако нямаме много домашни. Предполагам, че за това няма да имаме много, защото... Ние кога ще имаме такова по-български? В сряда. Чай сега гледам на клипа малко да видя тук как се правеше. Добре. Любо, това тук трябва ли да така? Кое? Това, тази дук. Тук даже не знам и за какво е. Тук е това. Ела слези надолу. Ела да правим ревю на къщичката. Слизай долу, не тук. Отвътре по-точно. Скачи долу. Ама човек, аз огледах отвътре на клипа. Нищо, аре още един път. Окей. Аз ще влезна в задния вход. Окей, чакай. Ето тук това е нещо като входа. Коридорче. Да. Ето тук това е кухнята. Не сме я декорирали. Тук по-точно не знам какво беше. Мисля, че беше банята или не знам. Ти ще ме развежда, защото аз не го знам. По-точно тук мисля, че това са терасите, двете тераси. Да. Упс. Тук това са двете тераси. Да. Идвай. Да. И ето тук, където ще е короната на дървото. Главната част. Ето тук ще бъде спалня. Да. И... тя е голяма трябва да е, бе. То човек, това е някъде... Виждаш ли ме къде съм аз? Да. Ето тук някъде трябва да е края на короната. Човек. Ама, нали той има още едно разклонение, така или само това ще го правим? Ще правим и другите клони, където са така, нали ги знаеш? Да. Окей. Ама за сега така да продължавам с клипа да го гледам. Окей, аз малко ще свършвам, тъй че хора... Ама клипа или ще ставаш от самия компютър? Клипа. И мисля това бе за... Чакай малко, чакай. Заглуши за малко, защото трябва да чуя нещо много важно. За къщичката. Заглуши за малко. И така, хора. Това ще е клипа. Айде да направим един снапшот. Да, вече можеш да я отглушаваш. Окей. Вече можеш да отглушиш. Окей. Така. И пази се. Да направим един снапшот. Чакай. Чакай малко. Че малко да гледам това. Така, хора, това ще е клипа и до скоро.